Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес реших да приготвя и да ви покажа три много бързи, лесни и здравословни рецепти, които може да си приготвите в забързаното ежедневие, когато нямате особено много време да готвите. В началото на видеото искам да благодаря на спонсорите на днешното видео, а именно Jim Beam, с които си партнираме от доста дълго време. Повечето от вас знаят, но в началото на този месец и по-точно на 8 юни имахме сватба с Радостин и официално станахме семейство. По този повод вече имаме общ код за отстъпка в уебсайта на Jim Beam, който е Кузманови 5, с който спестявате 5% от вашата поръчка на продуктите на марката Jim Beam, Beesting, Ivana Vita и освен това вече ни подкрепите и като едно цяло семейство. Благодарим на всички, които ще използват кода и които вече са го използвали, като линк към уебсайта на Jim Beam ще намерите долу в описанието под това видео. А сега, нека да започваме с първата рецепта. Ще са необходими две дози шоколадов протеин. Аз използвах този на Jim Beam. Едно авокадо, 50 грама нискомасена извара, 50 грама еритритол или стевия и 40 грама нискомасено какао. Първо ще започнем с намачкването на авокадото. След което добавяме двете дози протеин, какаото, еритритола и изварата. Отново разбъркваме и след това с помощта на пасатор придобиваме вида на ето този вкусен, домашен, течен шоколад. Отгоре сложих и натрошени лещници, но вие може да използвате нещо друго по ваш вкус. Стана уникално вкусно и препоръчвам на всеки един от вас да го пробва и да изкаже мнението си долу в коментарите. За втората рецепта ще са необходими 200 грама кисело мляко, 30 грама овесени ядки, 100 грама малини, 10 грама орехи и мед и 30 грама чия. Първо слагаме киселото мляко и всички останали съставки без малините. Разбъркваме добре и оставяме в хладилника за 10 минути. След което добавяме малинките, разбъркваме и е готово за консумация. За третата последна рецепта ни е необходимо 30 грама бадемово брашно, към което добавяме 10 грама мед или сироп от агаве, 20 грама фъстъчено масло и 20 мл бадемово мляко, след което разбъркваме добре. По желание добавяме шоколадови парченца и е готово за консумация. Ето ги и трите рецепти. Много бързо, много лесно, с много малко съставки, здравословно и, разбира се, много вкусно. Това бяха трите рецепти, които реших да споделя с вас днес. Ако видеото ви е било полезно, харесало ви, ще съм ви благодарна, ако цъкнете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, защото ми остава още малко да стигнем 100 000 последователя в този канал, което наистина е страхотно. Може да пишете коментар, коя рецепта ви е харесала най-много, коя със сигурност искате да пробвате, или пък ако ги пробвате и добавите някакви различни продукти, може да споделите също в коментарите вашата импровизация, за да може аз и останалите хора, които гледат това видео да я видят. Може да споделите видеото с приятели, за да достигне до повече хора. Още нещо, което искам да ви споделя е, че официално с Радостин имаме семейен канал, който се казва Радостин и Ива Кузманови. Ще оставя линк долу в описанието по това видео към този канал. Може да се абонирате за него, ако се интересувате на теми свързани с семейството, тъй като в този канал ние ще споделяме нашия опит като едно младо семейство под формата на влогове и също така ще записваме видеа, на които говорим на теми, свързани по-пряко с семейството и по-конкретно брака, които смятаме, че е важно и интересно да бъдат засегнати. Няма да се говори на тема фитнес, на тема хранене до такава степен. Бих казала, че искаме да наблегнем главно на темите за семейство, така че
ако се интересувате. В момента тече една много интересна поредица в канала ни, която е свързана с организацията на цялата сватба. В момента има два качени епизода, мисля, че не знам когато кача това видео, дали ще е качен третия епизод, така че може да проверите и ако ви е интересно, както казах, може да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие и там всеки път, когато качим ново видео. Благодаря ви и ще се видим скоро!